Чик, Магаре такова на здраве, их майка ти. Мерси. Бате, кихна се едно някакъв кон горитът отзад. Здравейте, аз съм Шаро Хекс, мене монстра и... Задай се, живе. Здравейте, аз съм Шаро Хекс, мене монстра и добре дошли в следващия епизод на Minecraft Build Battle. И зърнат ни по телефона. А преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Смока, смет, сап, чилищи. Добре, ще ми трябва черно, доколкото помня. Ще ми трябва жълто. И да речем синьо. Ето, такова. Какво ще направиш, монстре? Чела динозавър. Ти не си нормален. Прави каквото си поискаш. Защото няма да е виждано такова нещо по сега. Добре, силно се надявам твоето да спечели. Да, да, но... искаш твоето да спечели. Да видим. Да, да, да. Олеле, то моето стана Пикачу човек. Нямам думи. И друго освен Пикачу, какво може да рисуваш? Бате, права го отново като каляска. Каква каляска те гони, бе, човек? Такива форми се получават. Ох, аз обаче не знам как точно седи тялото на пчелата и май ще го направя не както трябва. Но нищо, ще се постарая. Не забравяй, че има черни резини. Да, това ми е ясно, споко. Погрижил съм се. Всъщност все още не съм седен, но сега точно това ще направя. Ще трябва да му добавя поне още една линия и ето така да го завършим. Отзаде на дупето ще сложа черно също. Ето така. Отдолу по корема няма да се занимавам, тъй като това ще отнеме твърде много време. Само отгоре и отстрани. Опала. Трябва да видя къде да му сложа крилцата на това създание. Къде седят крилата по принцип на животните? Това му правя крила, ще е динозавър, пчела, която не може да лети. Добре. Мъкни. Давам си оправдание за това, че не мога да го направя. О, така крилцата ще станат невероятни. Само че той ще трябва да го махна. Абе, мисля, че така стана доста добре. Аз знам, че има и жил, обаче не знам как да го направя това жил. Може би ето с такова. Е, с това няма да стане. Ами с такова? Не. По принцип има две антенки. Ето така ще ги сложа. Трябва да добавя и малките краченца. Ето тъй. Всъщност направо и отдолу ще го запълня това. И единственият проблем е жилото отзад. Не знам как да го направя. Добре, какво мога да сложа като боцка? Моята пчела е готова. Но единствено това отзад не знам как да направя. Ами ще оставя ето така. Супер, аз направих половин пчела. О, започваме с моята. Аре, става прилично е. Само става. Ти лут ли си? Боб. О, само заради името няма да гласувам. Боб. О, Бобчо. Любимец ми. Майко. Кво е това в момента, бе? Това е дюнер. Това наистина прилича на нещо друго. Чил човек. Окей. Okay. Не ми харесва. Мене ми харесват много крилата обаче. Това е кошер. Мързеливец. Много мързелив човек, да, наистина. Кво е това, бе? Пчела. Победителя на пчелите ли е това? Да, само че без крила. Кво е това? Подобна на моята. Погледни очите отпред, човек. Ето я е моята, половин пчела. Твоята изглежда наистина яко, но не е довършена. Удри! Първото място е мое! Аз съм на първо място с половин пчелата ми. Не, трябва да съм на първо аз. Това е тази ръчка отзад, бе. Това е боцката. Боцката, не си я сложа в центъра боцката. Ами нямам център, там е проблема.
Окей, хора, ще правим плаш. Което значи, че трябва да си направим подът от пясък. Не, всъщност имам по-добра идея. Нека го направим от вода. Пък ще си направим един изкуствен остров. Давайте бързо да се вземем, че нямаме много време. Абе, те са променили пясъка. Сега изглежда по друг начин. Аз не знам как да направя чадърче. А, браво! Еми, не знам, аз да не играя Майнкрафт. Еми, да, в момента играеш Майнкрафт. Сега ще го направя по-яко от всички ви, без да знам как. Айде да видим. Аз започвам с чадъра. Така, отгоре да с червенко, пък отстрани с какво да бъде. Позика. Всъщност, нека и отстрани е с червено. Ето така, тук можем да направим още един. Пушки не мога. Да речем лилав. Сега ще направя и няколко шезлонга. Чакайте само. Трябва да се постараем. Опа. Ето така. И слабчета ни трябват. Да речем от тази страна ще бъдат те, а пък от другата кърпи ще сложа. Ето така изглеждат невероятно. Къде бяха килимчетата? Ето ги. Добре, сега ще направя и кърпите. Опала, едната кърпа. Сега и другата кърпа. Не знам защо взех черно. Да направя нещо като мостче или там, не знам как се нарича той нещо. По-скоро ще бъде като пристанище, да речем. Ето. Ето така. А тук какво стана с водата, бе? Защо изчезна? Въй! Добре, използвам оградите. Заграждам го. Ето. Така. И насам. Ще добавя една лодка. Ой, тая лодка обаче е много голяма. Това ще трябва да го разширя мъничко. Ето така. Ега ти якия плащ направих, човек. Така ли? Добре, ще видим. Уникален е! Ще добавим и ето такива. Чакай. Гледай насам. Бързо! Бързо! Ха-ха! Добре! Това ми харесва. Професия. Нека са такива. И честно, аз не знам какво друго да добавя. Мисля, че моят плащ стана невероятен. Не колкото моя. Айде да видим. Са ще видиш. Уля-ля! Що за плащ е това? Прекрасен е. Карибски. Айде, дизлайк. Видях какво е. И аз видях какво е. Това ще е легендари това. Това е ужасно. Това твоето ли е? Обикновен плащ с продавач на коктейли. Това е добра идея. Тук имаме... Ей! Доста романтичен. Ето го и моя. Монстър е, знаеш какво да направиш. Legendary, ама не ми хареса. Виж го, той се качи в лодката ми. Какво е това, бе? Това дори няма... Плащ с два чадъра. Окей. Ето го и плажа на монстъра. Какво е това, бе, човек? Ето, гледаш първо тука, после се завърташ. Нищо не разбрах, дори не гласувах. Eat a big D. Браво. Това е пиратски остров. What the hell? Как? Защо съм втори? Човек, за две точки това ме изпревари, сериозно ли?
не! Ами ужасно е, да! Хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте да пръсите лайк бутона, да оставите един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!